Гениалният цигулар Ара Маликян и неговата група ще свирят за първи път пред българска публика. На 28 февруари в зала 1 на НДК ливанецът с испански паспорт и арменска кръв ще представи последния си албум «Невероятната история на една цигулка». Не пропускайте да се насладите на феноменалния спектакъл на ексцентричния виртуоз Ара Маликян. Само на 28 февруари в зала 1 на НДК.